Това е за вас. Иначе, наши заличався, това От години работя на тема миграция, защото и аз съм изселничка от 1989 година, когато трябваше да напусна дома си заедно с семейството ми за няколко часа. И след няколко години се завърнах в Разград, където си оставих детството всъщност. И сега често се връщам отново в Разград, всяко лято посещавам Разград, защото ние, мигрантите, просто сме хора, които си оставихме детството в другата страна на границата. Настоящето е в тази страна на границата и затова ние сме хора, които развиваме този талант да живеем, да творим, да работим и да обичаме две родини, две общества, да живеем между две култури, което е голямо предимство и богатство. И всъщност с тая изложба ние искахме да разкажем това, но с думите на карикатурата и с този универсалния език на изкуството. Да разкажем как, между другото, миграцията няма само негативи, няма само болка, но заедно с болката и травмата, миграцията също носи много таланти, много изкуство, много чувства и много неказани истории. Брахме езика на карикатурата като най-богатия универсален език, с който да разкажем миграцията, да разкажем какво е да си мухаджир, да разкажем каква ни е мисията като мигранти между двете държави и да разкажем как, между другото, ние строим мостове на приятелство чрез изкуството. Ние обогатяваме и двете държави и в наш интерес е приятелството между двете страни. И така започнахме с проект за книга, всъщност за албум и книга, където да напишем паметта на миграцията с карикатури и чрез карикатури, които имат памет свързана с миграция от България за Турция. Но после като видяхме карикатурите и казахме защо да не организираме изложба на колела и да я пренесем навсякъде, из цяла България, из цяла Турция. Започнахме от Ескишехир, защото Ескишехир и Бурса са градове, които са изградени с труда на мигрантите и мухаджирите от Кавказите и от Балканите. Затова това беше много важно и символично за нас. Много възхитени останаха, всичките мухаджири там, всички мигранти останаха много възхитени от изложбата, защото никой не очакваше, че може да има толкова много карикатуристи от България в Турция и илюстратори. И после след Бурса искахме да минем в България и ние запознаваме с радост с движение Круг Арт от години, от началото на 2000 година. И те ни поканяха да дойдем и да започнем от Кърджали. Кърджали е важен за нас, защото в екипа на карикатуристите, на 28-те карикатуристи, ние имаме 9 карикатуристи от Кърджали. Този проект се състои от група карикатуристи и илюстратори, които живеем в Турция. Това, което ни обединяваше, това е, че всички си имаме връзки с България. Някои сме родени и израснали в България, някои пък са семействата им са се изселили през годините, те са родени в Турция, но общото, което ни свързваше, това беше, че сме от България. Така че ние се обединихме покрай тая тема, всички доброволно се включихме в този проект. 28 души сме за сега. Това е третата ни изложба и за първи път се осъществява в родните ни земи, затова това е много по-уникално, много по-вълнуващо за нас. Хумора си има съответно много различни начини на изразяване. Има си толкова много различни жанри в само себе си, понеже хуморът, сатирата, карикатурата
отричат всякакви догми, всичко, което им е натрапвано. Те са по-скоро от основата нагоре, дето се възвишава и изказва всичко, което го пробва в момента и искрено. И в карикатурата вие ще видите колко са откровени техните послания. И затова чрез карикатурата, чрез езика на карикатурата, която използвате, може да предадете много повече послания на много по-обширни маси, на много по-обширни общества. И тези, според мен, тези послания ще бъдат много повече впечатляващи и ще оставят много по-впечатляващи отражения върху съзнанията на хората. А след време, когато открих карикатурното изкуство, и забелязах, че това е най-добрият начин за мен, който ще може да ме включи в творческия живот и да се изразя чувствата, просто след мирогледството ми всичко беше много по-лесно чрез карикатурата да се изразя.